Извадихме кондимент. Имаме суши from Japan. Имаме soy with less sodium. Имаме another wasabi here. Имаме бира. И the most important thing, риба хамачи. Хамачи сушими. We're gonna make sushimi. Actually, we're gonna eat. Шеф Димитри. Шефът. Ще ни покаже как се прави хамачи сашими. Каква е рибата де-факто? Хамачи. Japan made. Japan. Is it a farm raised or is No, it it's not. wild caught? Колко струва една такава хамачи в Japan? Не са ефтини. Мисля, че беше към $20 на паунд, значи на половин килограм. 30 стана? Аз им чух, че беше $22. Бегат пръчките малко. Пръчките. Пръчките са всичко. Това е сурова риба. Ето е. Ето. Много добре. Много добре. На тънко слагаш малко сой с less sodium, light wasabi.